Здравейте! Един кратък ритуал, зареден с енергия, но по-скоро насочващ, а именно гледане на свещ. И се отпускаме, сядаме, запалим си една свещичка. Хубаво е ритуала да се прави поне 7-8 дена, един след друг. Захар. Захарта е само единствено за да подсладим нашия живот. Чрез намерението, чрез виждането, ние осъзнаваме, че захарта свързваме с сладост на живота, но за това, за да стане по-сладък нашия живот, се слагаме захар под свещта. Живота е такъв, какъвто си го създадем, затова и ритуала ще бъде такъв, какъвто го създам за вас. И всъщност ние сътворяваме нашата реалност. Дишаме, издишаме, гледаме, концентрираме се, насочваме вниманието, погледа към пламъчето. Дишаме, издишаме, осъзнаваме, че натам, където тече вниманието, натам тече и нашата енергия. Дишаме, издишаме и осъзнаваме, че огъня гори в нашите души. Сладостта я има в нашия живот. Дишаме, издишаме и осъзнаваме, че ние сътворяваме нашите реалности и каквато реалност сътворим, в такава ще живеем. Дишаме, издишаме и осъзнаваме, че ние сме, кажете се трите имена, и сме тук и сега, и ние сме не в миналото, не в бъдещето, а сме тук и сега. Тук и сега осъзнаваме, че ние сме творци на нашата реалност. Пускаме миналото, защото миналото е зоната на мъртвите. Сътворяваме днес най-добрата версия на себе си, за да може утре живота ни да бъде още по-прекрасен. Продължаваме да гледаме пламъчето, нашата концентрация да бъде в пламъчето. Концентрацията се повишава чрез фокуса и гледането на тази свещ. Тренира ума да бъде в настоящето, а не в миналото или бъдещето. Укрепва вниманието. Този ритуал ще укрепи и ще насочвате вашето внимание към правилните неща. Вие създавате вашата реалност чрез насочване на вниманието. Ако насочите вниманието към позитиви, ще имате позитивен живот. Ако го насочите към негативи, живота ви ще бъде негативен. Гледането на тази свещ ще пречисти вашия ум, ще изчисти тревожните мисли, ще намали стреса, напрежението, умората, всяка малка негативна мисъл ще започне да отпада. Може да активирате вашето трето око, но трябва да дадете намерение, че искате това да постигнете и това е вашата цел. Както казах, на където отива вниманието, там тече енергията и така сътворяваме наша реалност. Чрез работа за третото око, вие ще подпомогнете интуицията си. Ще развиете ясно чуване, ясно виждане, вътрешно зрение и куп други дарби, които са за вас в този момент. Ще освободите емоционалното си тяло. Огъня ще преобразува тъгата, гнева, тежките чувства, ревността, всички ваши чувства. Осъзнайте ги сега,
Помислете кои са вашите чувства: срам, вина, болка, съжаление. Аз вече даже не знам какви негативни чувства съществуват, защото нямам такива в мен. Но все пак, който има, нека се фокусира и в тази свещ сега дишайте, издишайте и назовавайте. Примерно тъга, пускам те. Дишайте, издишайте, срам, пускам те. Дишайте, издишайте, вина, пускам те. Дишайте, издишайте, обида, пускам те. Дишайте, издишайте, болка, пускам те. Дишайте, издишайте. Назовете нещо ваше, пуснете го. Дишайте, издишайте. Назовете нещо ваше, пуснете го. Дишайте, издишайте. Назовете нещо ваше, пуснете го. Дишайте, издишайте и се освободете. И се пречистете. И още малко пуснете. Всичко заедно. И още малко пускайте. Пускайте чувствата и емоциите. И още малко. И още малко. И още малко да ви олекне. И още малко. И още малко. И още малко. Дишайте, издишайте и осъзнайте, че вие сте душа от светлина. Вие създавате вашата реалност. И всичко останало е на база на ненаучени уроци, на създадени травми от околната среда. И то не е ваше. Може да го пуснете във всеки един момент. Нямате нужда от тези чувства. Може да ги трансформирате в работа. Аз лично моя гняв си го трансформирах в развитие. Насочих го. Въпросът е да се чувстваме добре, да сътворяваме красив живот, красива реалност и всеки със своето темпо да сътвори, да пусне, да осъзнае, да научи уроците и всеки по свой начин да трансформира чувството, което не е негово и няма място вътре в нас. Защото ние сме души от светлина, ние сме енергия и няма нужда да задържаме такива чужди емоции. Прошка към всички души от светлина, които са дошли на тази земя, които ние сме избрали да научим нашите уроци. Чрез тях благодарност към всички души от светлина, които ни причиниха това, което ние сме си избрали, за да можем да си научим нашите уроци. Приемане към всички души от светлина, които също помогнаха нашето развитие, нашия процес. И благодарност към всички души от светлина, които играят ролята на добри или лоши уроци в нашия живот. Те не са нищо повече, освен уроци, които ние ще научим и ще вземем изпита с 10. Прекрасен, енергиен, пречистен ден ви пожелавам и гледайте този ритуал колкото е нужно. Също така ритуала има за цел да повлияе на физически заболявания. Само ще спомена, не казвам, че лекува. Лекува тогава, когато, давам пример с очите, може да помогне на зрението, но зрението е, че не искаме да видим нещо в нашия живот. И когато гледаме свещта, ние ще се освободим, ние ще се осъзнаем, ще се пречистим и на база на всичките действия тогава можем да си подобрим и зрението. Това не е панацея, а се иска
да имаме връзката с дух, душа и тяло, да осъзнаем, да имаме връзка с Висшия си аз, да се осъзнаваме и да се променяме. Когато се променяме, ние променяме нашата реалност, следователно и нашето физическо заболяване. Прекрасен ден и успех с този прекрасен ритуал!